Така, приятели, здравейте в новото ми видео в YouTube. Ако се не лъжа, това ми е трето видео. Ако се не лъжа, или четвърто, няма значение. Без шортовете. Трето-четвърто видео. И днес ще говорим не за FC Mobile, не за Brawl Stars, ами за реален футбол. Може би да не знаете за кой отбор съм, но аз съм за FC Барселона. И така. И преди да започне видеото, абонирайте за канала, харесайте видеото и нека да започваме. Знам просто, Защо така? Просто защо? През цялото време владеем повече топката. Повече дори. 19 удара. 7 в целта и само един гол. А те просто Диего Симеоне играе просто перфектния футбол. Той живее в перфектния свят Диего Симеоне. Просто е така. Защо така? Поверахме се на 0. Пери мина през почти цялата защита. Гави направи добра асистенция. Тези двамата играчи отдавна не сме ги виждали да играят добра игра. И сега от 1-0 втората половина. Чак 60-та минута ни изравнят. И после просто Барселона шансва след шансва, удари след удари. Просто трябваше да има дуспа. Не са дали онази дуспа, която си беше чиста дуспа. Просто си беше дуспа. И защо така? Защото не могат да се оправят системата. Защо не преглеждат във VAR за дуспа? Те просто не преглеждат. Просто беше ръка и не дава дуспа. И ни биха 1-2. Чак 90-та плюс 6-та минута вкара гол. Просто един мина защита на Барселона, защото беха като пияни кучета защита на Барселона. И този пас, как мина през тези играчи? Как мина? Защо гледах този матч? Защо го гледах? Просто не знам. Защо гледах този матч? Просто не ми се говори. Не ми се говори просто. И така, крайен резултат 1-2 в полза на Атлетико Мадрид. Ето така е класирането. На първо место Атлетико Мадрид. На второ место Реал Мадрид. Преди малко биха Севиля с 4-2. Ембапе направи прекрасен гол. Валверде направи прекрасен гол. Направи кръв снаряд само. И на трето место Барселона. Четвърто место Атлетик Билбао. Пето место Майорка и до шесто место Виllareal. Седмо место Реал Седат, 8 место Жирона, 9 место Осасуна и 10 место Селта Виго. И че погледнем тези отбори, които не трябва да са надолу. Например, защо Валенсия се чака на 19 место? Защо Валенсия се чака на 19 место? Просто не мога да ги разбера. Севиля са на 12 место. Защо са толкова назад, не знам. Валенсия преди се бореха за топ тройката, топ четвърката, сега се чака на дъното. Ако продължават така, ще изпаднат. Така. Как Барселона изгуби такива точки? Гледайте последните 5 мача. Една победа, едно равенство и 3 загуби. И трите са на наш терен. 3 поредни загуби на наш терен. В Шампионската лига сме блестящи. Биеме кой ни падне. Тук не мога биеме Лас Палмас. Не мога биеме Осасуна. Не мога биеме Реал Бетис. Не мога биеме Селта Виго. Не мога биеме Лас Палмас. Не мога биеме Леганес. Просто не знам какво се случва. Не знам какво се случва с този отбор. Хора, съжалявам за тези, които са фенове на Юнайтед, които са фенове на като Евертън, фенове на Тотнъм, въпреки че Тотнъм не се справя толкова зле, въпреки че днеска Ливърпул ги би 6-3, такъв матч само, да, но какво да се прави? До новогодишните празници Барселона изостава с 2 точки за Реал Мадрид, те с матч по-малко, кажем, че го спечелят с 5 точки за Реал Мадрид и с ние ще му кажем, с 6 точки за Атлетико Мадрид. Най-сериозен ни враг тук е Реал Мадрид. Атлетико Мадрид просто трябва да ги биеме втория матч, който ще играем. Добре, ето го. Ще се определи в колко часа ще бъде. На 16 марта. Този матч трябва да го спечелим. Наистина този матч трябва да го спечелим на 100%. На 100% трябва да спечелим този матч на Барселона срещу Атлетико Мадрид. Хикс не става. Победа. И трябва Атлетико Мадрид минус 3 точки, Барселона плюс 3. И Атлетико Мадрид трябва да изгуби още един матч и Барселона става горе в добра форма. Ако в последните 15 матча спечелим
И да кажем в последните 15 мача спечелим 12-13 победи. Ще е перфектно, имаме шанс. Добре, 13 победи е равно на 10 по 13, 30, 39 точки. 39 точки плюс 38 колко прави? Брат, просто ме зле. 70 няколко точки. 70 няколко точки. Това е нормално ли? Не знам. 77 точки. 77 точки. Ние да спечелим последните. Да знаем всички мачове, че имаме 83 точки. Ако мачовете мача са по 35, ние ще имаме 86 точки. 83. Брат, просто не ми се говори. 83 точки мисля, че е невъзможно. Атлетико Мадрид има шанс за още доста победи. Просто срам и разил. Срам и разил. Не, просто не мога го пиша. Не мога го пиша просто. Реал Мадрид. С мача ни с Реал Мадрид. Този мач съм по-силен, колкото с Атлетико Мадрид. Може би съм малко по-сигурен. Защото Атлетико Мадрид Диего Симеоне играе в последните минути. Пазете се Диего Симеоне в последните минути. Да ви дадат добавено време 1-2 минути минимално, защото рулят 5, 6 или 4, дори 3 минути. Просто се пазете от тях. Пазете се. Те демат по кучета. Те бяха на дъното зад с 4, дори по едно време бях с 7-8 точки зад Барселона и минимум 5 и сега просто ни... Ето така ни преминаха като една кола премина просто пред нас. Това просто е смешно. Просто е смешно. Докато Барселона в Шампионската лига се правят много по-добре. На второ място Барселона 5 поредни победи, както Ливърпул даже има 6. Арсенал на трето, Байер Лекверкузен на четвърто, аз не на пето, което не очаквам. Интер на 6, Брест на 7 и... Това е Лил, нали? На 8. Вау. И Лил нямат загуба от 5 мача. Невероятно. Дортмунд на 8. Има 2 поредни загуби, 2 загуби в последните си 5 мача, но то преди това имаха само победи. Така, Бар на 10. Идват. Бар има 3 поредни победи. Атлетико Мадрид идват. Има 3 поредни победи. Милан идват. Имат 4 поредни победи, които не очаквам. Аталанта може би ще се класират. И така го предвиждам. Имат само една загуба в последните си 5 мача. Ювентус идват. Това ми е ясно напълно. Те постоянно правят равенство. Бенфика се остават тама. Монако не знам. Спортинг остават тама. Фейнорд просто се е в топ 24. Клуб Бруж се бори за топ 24. Реал Мадрид идват към топ. Не се борят за топ 8, ама невъзможно, като има 9 точки с 6 точки за Барселона. Селтик се бори за топ 24-та. Ман Сити. Това е големия въпрос. Какво ще направят Ман Сити? Ако спечелят последните си 6 точки, има 14. Те в момента третото место е с 13. Трябва да смяташ много, но ако си спечелят и двата мача, имат шанс за топ 8. То е голям шанс за топ 8. ПСВ на 23-то место, Динамо Загреб на 24-то и 25-то ПСЖ, което очаквам. Имате една победа в последните си 5 мача. Вау. Добре, до тук. Сигурните ми финалисти за топ 8. Барселона, Ливърпул, Арсенал, Интер, Байер Лекверкузен, Байер Мюнхен, Дортмунд и... Чакайте. Тези 4-мата плюс Интер 5. Плюс Байерн 6. Милан 7. Атлетико Мадрид да кажа. Дортмунд да кажа или Ман Сити или Реал Мадрид. Много ми е чудно. Но ще го видим. Така. Ще играем в купата на края на 4 януари в 8 часа. Този матч ще го гледам. Срещу Барбастро. Този отбор не съм чул. Победа за спортмен. Суперкупата Испания. Полуфинал. Барселона срещу Атлетик Билбао. Този че е интересен матч. Ще го гледам в 9 часа на 8 януари. Да кажем победа. Хетафе победа. Бенфика победа, кажем. И Валенсия победа.
to wasze wielu abonentów z kanału, Harry z tym YouTube i ciao na klipu.